С по 5000 лева ще бъдат финансирани детската площадка на улица Цар Симеон номер 6, междублоковото пространство на булевард 3 март зад блок номер 17 и детската площадка в междублоковото пространство между улица Лиляна Димитрова и булевард Христо Ботев 7. Кметът Иво Димов пожела на домоуправителите бързо и безпроблемно реализиране на проектите. Запазваме така традицията за 10-та поредна година наистина да финансираме подобни граждански проекти, като целта е една единствена да облагородяваме града ни и да даваме възможност на етажните собствености и на хората сами да реализират проекти и да се грижат за тях. Интересното е, че е имало години, в които може би по 15-20 проекта, по 20 проекта са били входирани в общината. Тази година са 6. Не знам на какво се дължи това. Дали гражданската инициатива е по-слаба, дали вече няма междублокови пространства, които да се нуждаят от ремонти. Домоуправителят на спечелилия проект за междублоковото пространство на булевард 3 март сподели, че идеята била подкрепена от много от живеещите. Не беше само желанието на 3 март 17 на собствениците от входа. Събрахме подписите, които са и от околните блокове, нали? Които с голямо желание, това като разбраха, че ще се подготвя такъв проект и ще се кандидатства с него, дадаха съгласието и положиха подписите си, като знаеха, аз им обяснявах и на останалите, че друг път сме кандидатствали по подобни проекти и че нещата е твърде вероятно да се случат, както и се случиха тук в момента, за което и ние сме благодарни. Всички проекти предвиждат монтаж на детски съоръжения. Срокът за реализацията има 30 ноември. Дори да не се спази срока и да се наложат допълнителни дейности, общината няма да налага санкции, а ще съдейства, категоричен бе Иво Димов.